Господин Рашков, един коментар кратък, ако може да направите. Кмета на Варна, за който така и няма все още никакви доказателства за извършено престъпление, продължава да лежи в ареста. Големия контрабандист, за който ни продъниха ушите Паскал, на свобода. За голямо съжаление, напоследък, в последните години, включително, бих казал, от създаването на специализираните съдебни звена, прокуратура и съд, сме свидетели като общество на селектирано правосъдие, най-общо казано. Законът не се прилага еднакво, респективно гражданите не са равни пред закона, което е видно от актовете на органите на прокуратурата, напоследък отчетливо и на съда. Не може нито един здрав разум да отговори на този въпрос, който вие задавате, освен по този начин. Изправени сме, повтарям, пред практика на селективно правосъдие. Закона във Варна действа по един начин, закона в София действа по различен начин. Онези, които са били съдии и прокурори в специализираните звена, сега са в звената на Софийската градска прокуратура и Софийския градски съд и по-нагоре и работят точно по начина, по който работеха, когато съществуваха или преди ликвидирането на тези специализирани звена. Тук закона за тях има малко значение, за голямо съжаление го казвам това, тъй като все пак това са колеги, но спомням си преди десетилетия едно от светилата на наказателно-процесуалната теория и автор на множество, разбира се, трудове, академик Стефан Павлов, беше обърнал внимание точно на този въпрос и беше цитирал някои автори, че не може да има калушка и рязанска законност. Но сега сме свидетели точно на такава една практика, която мене ме озадачава, особено след толкова години юридическа практика. Очевидно, приоритет в тези години придобива не правото, а политиката. Тоест, и това е отговора на вашия въпрос. А може ли да считаме, че вече се вкарва и елемент на отмъщение, защото някакси много по-късно се вкарва вашето име във всичките тези неща? И аз, примерно, като журналист, наблюдавал процесите, оставам с впечатление, че някой цели отмъщение за това, че арестувахте, например, Борисов. Но някакси това нещо се подминава. Това прозира, разбира се, защото менталитета на бившите рекетьори, завзели така позиции в държавната власт и партийните централи, това е характерно за техния менталитет. Отмъщението, незачитането на закона, използването на новите форми на бухалки в лицето на прокуратура, на ДАНС, на други държавни институции, на МВР, разбира се, включително и най-напред. Така че аз не се изненадвам от този менталитет. Той е видим и в момента. Хора, заемащи такива сериозни партийно-политически и държавни позиции, например в новото магнитско начало, те не могат да говорят, въпреки че се твърди, че имат диплома за юристи, но от друга страна се твърди, че за да вземат тази диплома са били два пъти в университета, веднъж да се запишат и втори път да се вземат дипломата. И затова тук няма език, нито политически, нито юридически. А какво можем да очакваме от такива нискоинтелигентни в това отношение хора да правят, освен да създават мафиотски връзки с държавни институции, най-вече в прокуратурата, и да предрешават съдебни и наказателни дела. Само ще си позволя да ви коригирам, че въпросното лице, което възирате, не се е появило нито един път във въпросния университет, дори да се запише и да се опише. Това няма да споря с вас, може вие да сте прав. Не знам. Аз давам малък бонус. Но за другото сте абсолютно... Давам малък бонус. Прав. Така че отмъщението, да, така е, но този, който отмъщава в момента, да не лъжа обществото, че е бил в ареста. Ако беше в ареста задържан действително, фактически, той трябваше да знае, че арестът, в който е трябвало да бъде настанен, е в 7-мо районно полицейско управление в София. Този арест е построен по норвежкия механизъм с възможно най-актуалните
мебели, завеждане на бани, на тоалетни, които са много скъпи, защото трябва да са антивандалски изготвени, създадени, за да не подлежат на шупване и изготвяне на оръжие от тях. Така че за никакви кофи и дума не може да става, за каквито той пропища цялото общество и едва ли не се разплаква пред телевизионните екрани, при положение, че най-вероятно е изкарал до сутринта при някои от началниците в Главна дирекция Национална полиция и са пили кафе, точно така. Иначе човек, който е влязъл в такъв арест, не може да не знае как изглежда. Как изглежда. Естествено.